Искам да благодаря на всички, които участваха в колективното трудово договаряне, на всеки един от вас, който допринесе за това да има по-добри условия за професионално развитие на цивилните служители и работници и на държавните служители от Министерството на отбраната и Българската армия. Ние си даваме сметка, че ни чакат много предизвикателства, че не сме постигнали всичко. Всеки един договор е компромис, но ползотворен компромис. Компромис, който дава възможност за развитие. Ние имаме възможност заедно в дух на социално сътрудничество да работим съвместно, така че да постигнем добри резултати за напред през следващите 2 години. Действащото законодателство ни дава тази възможност. Позволете ми от името на Федерацията, което представлявам, да благодаря на всички участници в работната група, както нашите експерти от страна на синдикатите, така и експертите от Министерството на отбраната, за да има Министерството на отбраната по традиция един добър колективно трудов договор. И се обръщам към министъра. Господин министър, този договор, който подписахме, е 13-тия поред. По 2 години срок на действие, това означава 26 години социален диалог в Министерството на отбраната, защото благодарение на този колективно трудов договор в Министерството на отбраната години наред съществува отраслов съвет за социално сътрудничество. Единият съвет с председател в момента заместник-министър Запрянов. Другия съвет по условия на труд, не по-маловажен, също благодарение на колективно трудовия договор, и по този начин се осъществява социалния диалог в Министерството на отбраната. Много добре работиме с синдикатите и истината е, че без нормален диалог няма как да се постигат резултати. Споменахте колко колективни трудови договори са подписвали. Вероятно, когато се подписва следващия, ще го подписвате следващ министър, но важното е да има диалог. 13 министри или там колко са, те ще продължават да се сменят, но е важно диалога да остане в името на това хората, които работят в нашата система, да бъдат гарантирани по отношение на своите интереси. Надявам се, че през следващата година Авионамс ще дойде там, където му е мястото, именно в ТЕРЕМ и към Министерството на отбраната. Новото ръководство на ТЕРЕМ ЕАД насочва своите усилия в няколко направления, а те са именно затягане на финансовата и икономическа дисциплина в предприятията от дружеството, обезпечаване на нови договори, които да позволят едно по-добро натоварване на производствените мощности, оптимизация на работещите в предприятията с основен акцент освобождаване на работещите пенсионери. В тази връзка ние имаме пълната подкрепа на синдикатите, назначаване на млади хора и осъществяване на една приемственост, за да могат предприятията от групата на ТЕРЕМ да се стабилизират и активно да участват в производствения процес, поддръжката на въоръжението и бойната техника на Българската армия, а така също да се търсят и възможности на тези предприятия активно да се включат в програмите за превъоръжаване на Българската армия. Сухопътната машина е готова. До края на януари мисля, че сме готови с ВВС. С нощи говорихме с генерал Цанко Стойков. Тук въпросът е до колко време флота ще се справи с проекта. Но този разговор може да го говорим говорим за ремонта. Аз съм го поставил като въпрос. Да преценят с кое почваме. Лично аз сметам, че задължително трябва да започнем с ремонта на фрегатите. Защото дори да предположим, че по най-бързия начин се реализира и се започне строителство на нови кораби, по една или друга форма или една или друга фирма, това отнема 5 години. В това време, следващите 2 години, 3 години, старите руски морски съдове излизат от строя. Фрегатите, ако не ги модернизираме, макар и частично, и те ще излязат от строя. Така че първото, с което трябва да започнем специално, това е мое мнение. Разбира се, очаквам по-компетентното мнение на адмиралите от флота. В край на краищата те са хората, които ръководят и носят отговорност за военноморския флот.
очаквате да стане окончателно? Пожелах си го. Въпросът е дали с наши средства можем да осигурим поддръжка на наличните самолети? Ами към момента не. До толкова, доколкото Авионамс няма лиценз. Но истината е, че тъй като Авионамс не е при нас, ние нямаме много добър поглед какво точно е състоянието там. Определено Авионамс би могъл да бъде изключително полезен заедно с Терем Летец при поддръжка на нашата авиационна техника. Но доколкото знам, там няма лицензи за тази дейност към момента, което не е нерешим проблем. Въпрос на инициативност е, въпрос на това да се потърсят тези лицензи. Подходът е същия, както направихме с изтребителите. Идва група от РСК МиГ, проверява какво е състоянието и на техниката, на документацията, преценява се кои от дейности трябва да бъдат лицензирани, свършва се това нещо и мисля, че Авионамс може да бъде използван. Въпреки това, ние в предварителния договор, който бяхме подготвили, сме заложили участие на Авионамс при процеса на ремонт на нашите изтребители. Въпреки че към момента той не е в нашата система, аз съм разговарял и с министър-председателя, има такова виждане, че е нормално Авионамс да мине към групата на Терем, но този въпрос още не е уточнен в подробности. Надявам се, че в първите 1-2 седмици след Нова година този въпрос ще го решим и той трябва да бъде с решение на Министерския съвет. Тъй като към момента няма да има.